Състезанието се проведе в Рим, в Италия. Беше на много високо ниво спрямо предни състезания. Жребия ми беше сравнително добър. Имаше и вариант да е по-лег жребия, но беше добър. Срещите бяха... Колко срещи изигра? Ами, три срещи изиграх. Първата среща беше с швед. Шведа беше с доста така ръстово предимство пред мен. Беше 1,93 м. Аз съм 1,73 м и беше така доста по-висок от мен, но доста тактически си изиграх срещата. Втората среща бях с представител на Армения, който беше по-лека среща от шведа. И третия ден на полуфинал бих с руснак, за който срещата беше по принцип за мен, но съдиите решиха, че той е победителя и така станах трети. Как протече самия двубой и какво смяташ в крайна сметка, че някои обяснения дадаха ли от реферите, защо са присъдили победа на него? Ами, срещата, първия рунд беше, може да се каже, на кантар. Все беше равностоен първия рунд. Втория и третия рунд всички, които гледаха срещата, казаха, че съм я взел. И втория рунд беше за мен и третия, но съдиите си имат тяхно виждане и те преценят най-добре. Искаха принцип да подадат констатация, но не са стигнал там. Смятам, че следващия път няма да чакаме съдийското решение и ще ги победим без съдийско решение. Продължаваме подготовка за световното. Септември месец е квалификацията за световното първенство. Мисля да участвам на квалификацията и след това, ноември месец, да сме здрави, световно първенство. Доколкото знам, говориха, че за 2024 година, за Олимпиадата, искат, нали, да МММА да влезе като олимпийски спорт. Това ще е много добре за всички нас, защото конкуренцията имаме като олимпийска конкуренция, а в същото време се водим не олимпийски спорт, защото всяка година спорта ни става все с по-голяма конкуренция и според мен трябва да е олимпийски спорт, защото, нали, олимпийския спорт си е олимпийски спорт. Хората на олимпийския спорт гледат много по-различно, отколкото на спорт, който не е олимпийски. Искам да благодаря на тренерите си, на Николай Цоков, който ми води подготовката за европейското и за световното миналата година. Също така на Марио Кирилов и на Владислав Кънчев, които те също допринесаха доста за подготовката ми. Смятам, че, нали, всички мои партньори, които са ми помогнали за подготовката и за спаринги, и за абсолютно всичко. Направил съм два лагера, които бяха водени от Николай Цоков и смятам, че бях доста подготвен. Също така искам да благодаря на господин Живко Тодоров, кмета на Стара Загора, защото той прави толкова неща за града. В същото време ми помага на спортистите, за което, нали, много малко кметове го правят това нещо. И още взето на Тени Панев искам да благодаря, на строителна фирма Платник, на всички приятели, които ме подкрепят. Не на последно място искам да благодаря на моята приятелка, защото тя ми беше като менеджер и като проучвател. Тя ми проучваше всички срещи, кога, с кой ще се бия, колко срещи има противника ми. Просто нямах думи. Даже от федерацията искат да я вземат като помощник да проучва противниците.